Денят на земята отбелязаха в Мездренската целодневна детска градина номер 2. Празникът бе съпроводен с тематични интерактивни игри със състезателен характер и прожекция на препоръчаното от Екоминистерството познавателно филмче "Флупи водата, флупи въздуха". Земята е нашата каштурка зелена и нека е чиста, добре проветрена. И нека е топла, и нека да свети, снежецът през зимата, слънцето лети. Специален гост на тържеството в ЦДГ Роза бе кметът на Мездра, инженер Николинка Кътовска, бивш възпитаник на детското заведение. Аз мисля, че с това свое днешно мероприятие вие допринасяте много за това, за този ден да разберат много хора, включително вашите приятели, с които вие играете, вашите родители, вашите познати, а това съвсем не е малко. Така след пъстър букет от песни и стихчета, посветени на земята, празникът се пренесе в двора на детската градина, където всички дружно се включиха в засаждането на празнично дърво. Хайде заедно хващаме и пускаме дървото долу. Благородната инициатива даде нов живот на фиданка от рода Калина, която деца и учителици обещаха, че ще отглеждат с много грижа и старание. Празничните инициативи в ЦДГ-2 продължиха с рисунки на асфалт. Грейналите слънца от детските картини по неповторим начин озариха двора на забавачницата, доказвайки колко малко е нужно наистина, за да живеем в една по-чиста и красива заобикаляща ни среда.